добра среща, уважаеми зрители! В тези първи дни на новата 2020 година искам да ви пожелая много щастливи дни, много усмивки и много поводи за наздравици с близки и приятели. Надявам се, че тази 2020 ще бъде успешна за целия български народ, защото всички ние го заслужаваме. От мое име и от името на колегите ви давам обещание, че през новата година фолклорна трапеза ще продължи. Ще продължим нашето изследване на кулинарните и музикалните традиции на българите. Както знаете, традициите ни са пребогати и винаги има още и още какво да научим. Проучване, заснемане и телевизионно популяризиране на фолклора ни. Това са нашите цели. Това е в дългосрочен план. Сега нека да ви кажа и каква е обединяващата идея на януарските издания на фолклорна трапеза. Знаете, че в края на старата и началото на новата година е време за равносметка. Ето защо в предстоящите 4 броя на предаването ние ще направим ретроспекция на най-интересните моменти, излъчвани в фолклорна трапеза през 2019 година. За днес плануваме да обхванем периода от първото тримесечие на миналата година. Ще го направим, но веднага след ето това хоро, което моля приемете като нашия музикален новогодишен поздрав към вас. Така. След това хоро на танцов състав Миланово, сега вече може да започне и нашата видеоретроспекция за 2019 година. Започваме с видеопреглед на януарските издания на предаването. През януари в фолклорна трапеза излучихме филм за кулинарните и музикалните традиции на Крумовград и района. Припомням, че филмът включваше 17 видеоклипа, 6 рецепти, интервюта, демонстрации на домашни женски занятия. Главни герои в този филм бяха представителите на фолклорен ансамбъл Изворче към Народно читалище Христо Ботев 1914 година, град Крумовград, с ръководител Росица Дибекова. Част от днешното издание на фолклорна трапеза ще отделим, за да ви припомним няколко момента от филма. Вижте!
уважаеми зрители, предстои да видим как в Крумовград правят качамак. Кой ви научи да правите качамак? Естествено, майка ми ме научи да се справя така както тя. Продуктите не са много. Най-важно е естествено царевичното брашно. То е естествено отгледано от самите хора, живеещи в село Егрек, най-южното село в Крумовградска община. И както вече разбрахте, в това село има действащи воденици, в които ходят хората, мелят царевица и си правят собствено тяхно царевично брашно. И естествено, че без масло не може. Маслото е домашно също. Сучица, лук и вода. Значи най-напред една домакиня трябва да си приготви продуктите. За сега всичко съм приготвила, освен лука, който е необходим за запичането на качамака. Но понеже през цялото време ще бъда заета да бъркам, основната задача на всяка домакиня е много продължително бъркане на кашата, която след това ще се превърне в един вкусен качамак. Лука го оставяме, 2 литра вода се сипва в тенджерата. Предварително се поставя половин лъжичка сол. На тънка струйка се поставя царевичното брашно. И докато се бърка, не трябва лъжицата да опира дъното на тенджерата, за да не се получава топчета сместа, която трябва да стане хомогенна каша. След като сместа е готова, тя се отделя от стените на тенджерата и ние дърпаме или махаме тенджерата от огъня. Поставяме тавата на огъня, вземаме една пълна лъжица домашно масло, поставяме маслото в тавата, добавяме и лука, който трябва да бъде на дъното на тавата. Трябва да изсипя сместа. А сега върху тази смес, за да бъде още по-добре вкусена, се взема още една малка част масло, която част масло се поставя върху кашата. И понеже преди време децата са били най-нетърпеливи, затова възрастните хора са правили едни малки топчета от останалата част от кашата, която хем е служила като декорация, хем пък и за нетърпеливите деца да могат да си хапнат преди да нарушат целостта на самия качамак. Сега можем да го сложим да се запече. Сега ще го сложим на печката или на огъня. Нашият качамак можем да го определим вече като завършен, нали така? Разбира се. Как ви разпознавате, че е готов? Ето е червенината, която се получава отстрани по качамака, след като вече той е запечен и лука леко червене и ние вече знаем, че има необходимата червена коричка на дъното на качамака. Oh.
следващите минути фолклорна трапеза ще продължи с ретроспекция на избрани моменти от 2019 година. Стигнахме до февруари. В първото и второто издание на предаването през втория месец на миналата година екипът ни гостува в Историческия музей на град Ихтиман, където заснехме няколко рецепти, характерни за Средногорския град. От всичко излъчено от нас през февруари днес решихме да ви припомним как се прави прочутия ихтимански зелник. Нека сега да кажем какво е характерно за него, какви продукти са необходими и как се приготвя. Ихтиманският зелник се приготвя с мая. Маята предварително е подготвена, като е замесена с малко щипка захар, може малко брашно да се сложи, като бухне маята, се прибавя към брашното, където слагаме една лъжица сол. Едно яйце. Малко олио, като 2-3 лъжички. Кисело мляко, в което има малка лъжичка хлебна сода. Какво количество е киселото мляко? Ами като една паничка. Значи някъде около 200-300 грама, да. И замесваме с прясното мляко, което е подхладено. В кой момент слагаме маята? Вече когато е готова маята и тя се замесва. И вече почваме да месим. Брашното е пресято два пъти. Това е предварителната подготовка. Разкажи ни от кого знаеш тази рецепта, кой те научи? Мене ме е учила леля ми, която живее от много дълги години в Ихтиман. Тя ме е научила. Ти коренячка ихтиманка ли? Аз съм родена в село Белица. През 1968 година се преселихме в град Ихтиман, но през 1978 година се омъжих в село Полянци и вече 40 години живея там. В село Белица и в село Полянци зелника се приготвя по друг начин. По какъв? Разкажи ми. Тестото се приготвя по същия начин, корите са по същия начин и плънката е същата, само че там плънката се слага в кората и се навива на баница, а не както в ихтиманския зелник, плънката е по средата и отстрани се прави крашник. До каква твърдост трябва да се умеси тестото? Е така. Трябва да се връща като го боцнеш и да се върне. Трябва ли да почине след това? Да, сега ще го оставим да почине и после ще го разделим на... на парченца и после ще ги разточим. Делиме на 8 части. От тия трите части правим 3 топчета, които после ще разточим. Едно върху, ще ги положим едно върху друго, между тях слагаме мазнина. И става многолистно тесто. Задължително ли трябва да бъде олио или може да бъде... Олио, масло, мас, всичко това се топи и с тази мазнина се слага между корите. Но типичният ихтимански е с олио. С олио. После ще направим кори.
които се слагат отстрани, а в самата среда се слага плънката. Плънката може да се направи от праслук, може да се направи от киселец, лапа, децилобода, смесени, както в момента ние ще я направим от спанак, може от кисело зеле. То всъщност оттам му идва името, да, зелник. Да. Преминаваме към следващия етап, приготвяне на плънката. Плънката се приготвя, като най-напред слагаме олио, ето, което трябва да се препържи. Слагаме спанака. Необходима ли е някаква предварителна подготовка на спанака? Да. Спанака е нарязан, изчистен, нарязан и подготвен за пържене. Слагаме малко сулчица. Колко време му трябва да го запържим? Значи този спанак е замразен, предполагам. Бланширан. Бланширан, но когато е пресен спанака, му трябва малко повече време. Кажи ни пак за тестените ястия, които приготвяте тук, характерни за региона, освен зелника. Освен зелника, тук се приготвят два вида тутманик. Единият тутманик се приготвя с същото тесто, което приготвяме и зелника. Три кори се правят, като корите се редят в тавата. Реди се една тава, посредата сирене. Реди се друга тава, друга кора сирене. И третата кора. Нарязва се на квадратчета тутманика, а отгоре се слага разбито яйце с малко кисело мляко и се пече. Другия вариант на тутманика е, тези три кори се разточват една върху друга, между тях се реди сиренето и се навиват като една голяма кора и е така се навива кората да се разтегли и после се слага в, както баницата се слага на кръг в това и се реже пак на парченце и се пече. Правят се също, казахме, баница с тиква, прави се баница с сирене, прави се и теглена баница. Коя е по-характерна тук за региона? Точената или теглената? Точената баница. Като вътре в плънката се слага сирене, яйца, малко хлебна сода, може газирана вода. Според вкуса на домакинята? Вкуса на домакинята, да. А теглената баница, тя се тегли, стават много финни, много тънки корите. Може същата плънка да се направи, става. Но предполагам, че технологията на замесване е по-различна, отколкото. Да. Слага се малко оцет в тестото, за да може да се тегли. И се оставя малко да почине, така завива се, за да е на топло и после се тегли. Колко време му е необходимо, дали е готово вече? Вече ще го махнем, изпържи се. И сега малко да изтине, малко. Да не е съвсем вряло. След което ще подготвиме топчетата за точене. Сега ще направим плънката. Ето, махнахме го. Сега ще сложим едно яйце. Колко сирене? Ами не много, е така малко ръснеме. Като 100 грама. Кисело мляко, като една лъжица. Слагаме брашно. Също като една лъжица брашно. Трябва ли допълнително да се запържи или? Не, това е. Само го избъркваме хубаво и
после го слагаме в средата на зелника. Повече не се пържи. По същия начин яйцето, сиренето, брашното се слагат и в прас, ако се прави киселец, лападец и лобода, също става много хубаво. А тези продукти се прибавят към зеленчука, който сме решили да правим за плънка. Докато при киселото зеле не се слага кисело мляко, а се слага яйце, сирене и малко брашно. Брашното се слага, за да не излиза вода. Ето. Плънката вече е готова. Сега предстои да видим какъв е третият етап при приготвянето на ихтиманския зелник. Вече сме готови да започнем и финалната част при приготвянето на ихтиманския зелник. Започваме да приготвяме основната кора, от която се прави крашника на зелника. Тя се приготвя от 3 топчета. Те са отпочинали вече, готови са за точене. Да. На мен ми се иска, докато точиш, да ни разкажеш малко и за нещо интересно от твоето село, от твоята младост, какви празници са се празнували, как сте ги отбелязвали тези празници. Скоро 140 години сте празнували на вашето село. Съвсем скоро, на 4 ноември, отпразнувахме 140 години на село Полянци. Там още от древни времена са живяли разни племена. Траки, гърци, саранци, славяни, а по-късно и прабългари. През 815 година, когато хан Омуртаг превзема днешна София, тези земи са се, включително и Ихтиман, са се присъединили към българската държава. Това става 134 години след нейното основаване. По времето на Византийската империя, местните християни са си направили църква, която е била в планината на една равна поляна. Тази църква се е ползвала по-късно и от богомилите. В село Полянци е имало българи при нахуването на турците в тези места. През 1576 година в един турски регистър се казва, че в турското село Каралилар, така се е казвало селото, има 10 български фамилии. През 1657 година черкези нападат селото. Част от българите са избити, а друга част са избягали и са се заселили на други места, където има българско население. И така, село Каралилар остава населено само с турци и черкези за повече от 200 години. На 29 декември 1877 година, когато Ихтиман, влизат руските войски в Ихтиман, турците и черкезите започват да бягат и тогава българи започват да купуват къщите на турците и затова отчитаме 140 години от основаването на селото. А сега да се върнем към зелника. Разточили сме трите топчета. Слагаме малко мазнина. Значи мазнината е по желание. Може да се сложи и масло, може и мазда да се нали, към олиото, кой както желае. Но типичният зелник е с олио. По-обилно трябва да е намазан. Да, е така. Ти спомена, че 10 български семейства е имало. Какво в традициите на днешното население на селото е останало от това време? Като песни, като гозби, като традиции. Те са се изселили в околните села, някои от тях са отишли в село Белица и са си... Значи те са си запазили вярата и българските обичаи са запазени. И след това, когато се връщат, значи след съединението на България 1885 година на 6 септември, българите в Каралилар разрушават джамията. Но, за съжаление, не са имали църква, само камбанария. През 2008 година чак успяхме да си открием църква, да построим църква и да имаме нова църква. Но традициите са запазени. И какво си спомниш от твоята младост?
как са отбелязвали празниците, да речем Великден, Бъдни вечер? Моята младост, селата бяха пълни с народ. Пълни! И се празнуваше, ама хората празнуваха как? Празници. Колеса, агне, задължително на Великден, зелена салатка, салата, нали като почне, като задължително на Великден, най-напред се слагат яйцата на трапезата, слага се козунака и като почнат да се чупат яйцата, да се борят, правиме салата от яйца. До каква степен, нека да се върнем сега на зелника, колко трябва да се разточи, на каква дебелина? Значи това са три кори. Трябва да ги така, че да са тавата, ето я, да излезе от тавата, за да направим крашник. Подмазваме тавата. Само солю, не я набръшняваме. Може малко брашно. Че той като се надигне, ще напълни тавата. Сега какво следва? Сега ще разточиме корите, които ще сложиме така отстрани. И в средата плънката. Много мазнина слагаме. Да. Колко голяма трябва да е кората? Ай, колко стане. Това също е характерно по този начин да се събира. Това се събира, е така. Продължаваме с втората кора. По същия начин се разточва. По-тънка ли е, по-добре, по-тънка ли е да бъде кората или по-дебела? Значи ни много тънка, ни средна. Средна кора, защото то става с сиренцето отстрани като крашник. Може би защото с тутманика е по-характерен с по-дебелите кори. Това са по-тънки кори. Тутманика с дебели кори, по-дебелки. Нали, когато се прави на три пласта, а когато се прави с трите кори, дето се навиват една върху друга, прави се по-тънки кори. Ти от колко годишни си започнала да месиш? Значи аз помна в Белица, даже когато си месехме вкъщи хляба и много обичах с баба ми да бъркам в нощовите и да меса. Това е било едно много така усилно време, може би, защото хляб се е месело
веднъж за цяла седмица, за голямото семейство? Два пъти месеха, два пъти в седмицата, ама той така хубаво миришеше, като го сложиха във фурната. Всека къща си имаше фурна. И после в долапа. Колко време издържаше? По няколко дена. Ние в Белица имаме една къща, която е от преди априлското въстание. И още се поддържа. За туристи? Не, там се събират братовчедите ми, брат ми. То до нея брат ми има и нова къща, но се събират в старата. Съвсем друга е атмосферата в една такава къща, в един такъв дом. А, да. Какво ще можеш да ни разкажеш от по-новото време, от твоята младост? Ами, работехме. Свързано с традиции. Празнуваше се Гергиев ден, празнуваше се Гергиев ден, се празнуваше много, защото там в селото имаше теки засето се отглеждаха предимно овце. И нали знаете, че Гергиев ден е ден на овчаря. Правеха се, в Черньово имаше голям стол. Правеха се големи суфри, на които се слагаха печени агнета. А във връзка с земеделието, какви култури най-често и най-много се отглеждат тук в региона? В региона се сее пшеница, ечемик, слънчоглед в последно време, отглеждат домати, краставици, картофи, пипер, е такива, зеле, прас. И тази кора вече е готова. По същия начин. Средата, да. Колко време му трябва после да се изпече? Аз го слагам на 200 градуса и като за един час като го наблюдавам. В загрята фурна или? В загрята фурна, да, защото той сега трябва малко да вташе. Да втаса, да. Тук в средата слагаме плънката. И горе разточваме една кора. Сега тази кора, която ще се разточи, ще се покрие отгоре. Да. Нека да кажем какво се случва сега. Сега слагаме така. Тази кора, която покрива. И сега ще направим крашник.
по желание. Сега тук може да се залее с две счупени яйца и малко кисело мляко, а може и само с мазнина. Според вкуса. Според вкуса, да. Така. Но пак да попитам, залива се преди да втаса или след като втаса? Сега втасва и преди да го сложим в урната, залив... значи както пожелаеш отгоре. Може с яйце и с олио, може с кисело млеко и кисело мляко и яйца, две яйца и малко кисело мляко, за да стане леко. Сега трябва да втаса, да напълни тавата и да се пече. Вече после каквото желаем е това отгоре. Уважаеми зрители, ихтиманския зелник вече е готов, опечен. Виждате го колко вкусно и апетитно изглежда. След малко ще видите изписана рецептата, за да си го приготвите и по повод и без повод. Благодарим за тази прекрасна местна рецепта. И аз благодаря, че дойдохте да покажем едно типично ихтиманско ястие, което се яде с кисело мляко, овче, краве, каквото има. Благодарим, уважаеми зрители, запишете рецептата и опитайте у дома. Ихтимански зелник. Необходими продукти. За тестото. 1,5 кг брашно. 1 супена лъжица сол. 1 купче мая. 1 яйце. 2-3 супени лъжици олио. 500 мл. Прясно мляко. 1 чайна чаша кисело мляко. 1 чайна лъжичка сода бикарбонат. За плънката 500 г. спанак, 1 супена лъжица кисело мляко, 100 г. сирене, 1 супена лъжица брашно, червен пипер по желание. Велико Търново – градът, символ на българската държавност и култура. 14-18 май 2020 година. Световна купа по фолклор Велико Търново – България. И петото издание на конкурса ще даде среща на изявени вокални формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри, групи за народни обичаи и индивидуални изпълнители от всички краища на света. Изпълненията ще бъдат оценявани в 9 категории, 2 възрастови групи и по 3 критерия. Качество и сложност, визия и сценично поведение. Високи отличия и телевизионна слава очакват най-добре представилите се участници. Заповядайте!
12-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк предстои. От 1 до 6 юли 2020 година участници от всички краища на Стария континент ще радват публиката в едни от най-красивите български курортни селища – Несебър, Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас. Високи награди и телевизионна популярност за участниците, класни и завладяващи изпълнения за публиката и телевизионните зрители. Заповядайте и станете последователи на идеята за сближаване между народите чрез музика, песен и танц. Фолклорна трапеза продължава с видеопреглед на мартенските издания на Фолклорна трапеза през 2019 година. В първия брой на предаването за март ви срещнахме с госпожа Галя Чухаджиева, етнограф и главен уредник в отдел етнография в Регионален исторически музей Горна Оряховица. С нея си говорихме за храненето през дългите велики пости. В рамките на разговора тя сподели една своя любима стара рецепта. Именно този откъс с интервюто с нея ще ви припомня днес. Вие сте родом от Горна Оряховица. Да. Бихте ли ни описали една постна рецепта от този край? Между Великден и Гергьовден, защото понякога разликата е много малка, защото зависи кога е Великдена. Е така нареченото агнешко на бедните, с зелено лапът или пак коприва. Ориз и охлюви, което става като дроб сърма с много пресен джоджен. Нали, там всички знаят стандартното ловение на охлювите, оставянето върху пясък, след това сваряват с черупките, края на виличката се изважда, почиства се задната част, запързва се с малко лук, добавя се ориз, бавно се слага водата и попареното зелено, каквото и да е то, коприва или лапът. И накрая всичко това се наръсва с обърква здраво с много пресен джоджен и наистина прилича на дроб сърма като усещане. Да, и хората по този край много обичат. Него можеш да си го позволиш и преди да си ял гергьовско агне. Защото пак е някак си компромисно постно. Подготвяш, да? Да, подготвяш. Нашата ретроспекция на темите в фолклорна трапеза от 2019 година продължава. Следва да ви припомним още една част от излъченото през месец март. Редовните ни зрители вероятно си спомнят, че тогава екипът ни пътува до балканският град Априлци. Там наши домакини бяха певиците от Народно читалище Просвета 1927 година, както и ученици от Средно училище Васил Левски. Разбира се, както и другаде, в април си ни отведе стремежа да откриваме, възраждаме, заснемане, популяризираме и съхраняваме старите кулинарни и музикални традиции на българите. От всичко заснето в април си, днес ще ви припомним как се прави ето тази бабина гозба. Уважаеми зрители, сега предстои да видите една рецепта, която наистина е типична за град Априлци и се прави по време на празника на сланината и ракията. Това е бабината манджа, доколкото разбрах. Здравейте, аз съм баба Милка. Да, бабината манджа се прави на празника на сланината типично. Но като цяло се прави през цялата година, защото ние си имаме сланина, така я съхраняваме и си има през цялата година. Аз предлагам, докато ни разказвате за продуктите и за цялата технология на производство, на приготвянето на това ястие, да ни се представят вашите помощнички днес. Те са... Таня Станева се казвам, уча в Средно училище Васил Левски от 9 клас. Цвети Ламбева, уча в Средно училище Васил Левски, 9 клас. Мадлен Ламбева, Средно училище Васил Левски, 11 клас. Вие учите точно това, с което се занимаваме, и ресторантьорство, още е всичко свързано с храната, така че днес смятам, ще бъдете достойни помощници на баба Милка. Тя сега да разпореди какво трябва да се направи. Значи тя ще започне, Мадлен ще започне с сланината да нарежи, Цвети ще нарежи лука, крумита. Таня ще нарежи прас.
праслук и накрая се слагат яйцата, вече ще ги разбият като свършат. Който свърши първи, ще разбие яйцата. Добре, момичета, започвайте. Баба Милка ще ни разказва за празника на сланината, за това как се съхранява сланината. Ами, сланината е наистина е типично ястие. То не е точно ястие, а е, как да го кажа, продукт, може би, на априлци и троянския край. Сланината има по-особен начин на съхранение. Всъщност и самия климат прави сланината, но храната на самите прасета също прави сланината и допринася за нейния вкус. Прасето се храни предимно с коприва. Значи, когато се храни с коприва, сланинката става много кревка и е шарена. Както казват, на пластови. Така, ред червено, ред бяло и не е много дебела, не е много тлъста. Когато се заколи зимата прасето, значи оставя се сланинката така да престои, може би едно денонощие, да се стегне, както се казва, разфасова се след това, отделя се червеното месо, отделя се сланината и се слага в качета, но сега вече и така по-рядко се намират качета, такива дървени, както са ги правили някога майсторите, нашите дърводелци, правят си обикновено вече в пластмасови бидони. Значи, за да стане сланинката хубава, трябва да има и червено месо. Обикновено по полето слагат само сланина и казват, не може да стане. Еми, не може. Сланината се нарежда. Първия ред се слага много сол. Първо на дъното. След това се слага ред сланина. Слага се ред сол и толкова с много сол, че като се каже така с пръсти, да личи като котешка стъпка. Разбирате ли? Значи, просто да личи. След това се слага ред червено месо. Плътно се покрива сланината с червено месо. След това може да се сложи два реда сланина, но едната страна поне трябва да бъде облегната от червено месо. Те обикновено искат да го сложат месото в буркани, в фризери. Не, не може да ядете сланина без червено месо. И пак, сланинка, червено месо, но между всеки ред се слага много сол. Дори да остане след като си яде сланината, остава по един педе и сол в бидона, но тя си поема толкова количество, колкото е необходимо. Продуктите вече са приготвени. Какво сега следва? Продуктите вече са приготвени. Започваме да слагаме най-напред сланинката. Трябва да се поизпържи хубаво. Служи първо сланинката, да, в тиганчето. Не се поставя мазнина, защото самата сланинка си пуска доста мазнина, иначе ако се сложи олио, просто няма смисъл, защото ще стане много, много мазно. Това е много характерна гозба, както вече казахме, за празника на сланината и тогава се готви в огромни количества. Да, готви се. Обикновено Ути Бачваров е госта, който го прави. Сега не знам тази година дали ще бъде или не. Но той е един от главните майстори, които са присъствали. Но и когато започна всъщност празника, когато го откриха, най-напред го организираха и го откриха, бяха местните баби, които тук са го показали. Колко продукти отиват за тогава, за празника, когато се приготвя ястието? Там е огромно количество, да не ви излъжа, много стотици яйца, килограми сланина, не знам, да не ми се смея да кажа 50-60 килограма сланина, може би яйца поне, да не кажа 200, но много, много голямо количество е. Много, а как... 20-30 килограма. Много. Как решихте това точно да бъде емблемата на този празник, това ястие? Ами, защото това е типичното наистина за тук, за местното население, защото хората на нивата, нали, когато отидат и бързат да се върнат, винаги сланинка има, лук винаги има. Това е винаги под ръка, кокошки гледат вкъщи и това е типичното. Дори да няма праз, обикновен червен лук, те си сеят градината, крумит, яйца има, сланинка има. Това е набързо.
много бързо, сега ще видите колко бързо става. Можеш вече да слагаш кромида да омекне и той. На мен ми се иска да ги попитаме и тях малко повече за това, кое даде вашата насока и кое провокира интереса ви към тази професия, за да се запишете в такова училище. Таня, да започнем с те. Ами, това е една много хубава специалност. Лично мен ме привлече, защото това е търсена работа и повече ме влече сервитьорството, отколкото готварството. Но наистина е много търсена професия и който иска може да запише в училището. Уникално. Докъде стигнахме с гозбата? Да, вече може да слага прас. Може мадлен да сложиш прас и да се бърка, да може да се поизпържи хубаво и накрая вече се слагат яйцата. Но нека да се поизпържи. Няма да има место. Да, стига толкова. Да. А какви подправки се слагат? Подправки по принцип само малко червен пипер, нищо друго. Аз специално слагам и малко черен пипер, защото обичам, но не е точно типично. Но който харесва, може. Не е проблем. Малко черно пиперче. Аз мисля, че децата имат една страхотна база, в която те са на практика. Наистина е прекрасна. Аз имах удоволствието да им бъда гост там по друг повод и се изумих на това, което е създадено за децата. Наистина имат прекрасни условия. Базата е голяма, с нови уреди, с хубави котлони, печки, добра организация. Чувствате се малко европейци, нали? Да, точно. И сме късметлики с такава хубава база и такива добри и мили учители. Кухнята е разделена на звена. Да. Общо мисля, че са 6 звена. И примерно имаме един час или може би малко повече. Зависи всеки клас е различно. И ние работим на класове, като съответно по бройката на учениците се разпределяме по двама, по трима човека. И така ние готвим в екип. Госпожата обръща внимание на всеки един от нас. И съответно ние ако не знаем нещо, тя идва и ни показва. Тоест, наистина условията са съвременни и добри. Съвременни, уникални са. Директора е тук, той също може да каже, нали? Просто наистина е удоволствие да работят децата там. Стига да имат желание. Да. Вече е готово за последния етап на приготвянето. Слага се яйцата, разбити яйцата в купа и ги прибавяме към ястията. И се бърка, защото вече ще загаря. Повече ще е загаряне. По-интензивно бъркане. Значи получава се някой път загарянето и когато се е с кожата, сланинката с кожата, обикновено тя загаря. И не трябва и много пък да се изпържва. Ако е по-дебела сланината, кожата я специално аз, сега не мога да кажа, че така трябва, но специално аз я махам, защото става много твърда. Ако се изпържи сланинката, става много твърда. А сега ще се остави малко по-крехка, защото иначе тя залепва и става много твърда, не може да се яде. Да, сега трябва да се изпържат яйцата и ястието е готово. Може по желание малко магданозче, така за цвят отгоре, който желая. За гарниране. Точно така, не. По какви поводи се прави това ястие? Когато не се яде, няма поводи. Гладни сме, давай да си забъркаме бабината манджа. Гладни сме за бързо, най-бързо става бабината манджа. Никакъв проблем. Ето. И червен пипер за цвят. Червено пиперче, това е. И после пресервирани, който желай малко черно пиперче. Гладните ще бъдат нахранени. Да. Благодаря ви за това участие. Сега остава да покажем на нашите зрители как изглежда вече сервирано и да си запишат рецептата. Да. И да ви е вкусно! Бабина гозба. Необходими продукти. Сланина 600 грама. Кромит лук 500 грама. Прас лук 260 грама. Яйца 7 броя. Червен пипер 4-5 щипки. Не бой се! Радоратке от кържалици, не бой се, радоратке от кържалици, баща ти.
богати, има радо къщи високи, къщите дава радо тебе, не дава. Не бой се, радо радке от кърджалици, не бой се, радо радке от кърджалици. Баща ти има радо брези, биволи, дава радо тебе. За днес разполагахме с един час, но и той отлетя неусетно. Това означава, че ще трябва да приключваме за днес, приятели. Следващата ни среща очаквайте след седмица, когато нашата ретроспекция ще продължи. Тогава ще ви припомним най-интересното от априлските, майските и юнските издания на Фолклорна трапеза. За днес довиждане, уважаеми зрители!